Двете малки охлювчета, София и Ели, пътуваха уверено към градчето Витлеем. Там, където щеше да се роди Спасителят на света. Там, където щеше да изгрее звездата, показваща неговото раждане. Една вечер те си търсиха удобно местенце за пренощуване. Изведнъж ги стресна някакъв глас. Спи, пахви! Двете охлювчета се разтрепериха от страх. Чий беше този глас? Не можеха да видят добре в тъмното. Една Камила се приближи и каза: така, какво имаме тук? Пътници без билети. 2 броя. Извинявайте, госпожо Камила, започна Ели. Чуан, каза Камилата. Името ми е Чуан. Извинявайте, госпожо Камила Чуан, продължи София с извинението. Ние не искахме да направим нищо лошо. Просто си търсехме къде да пренощуваме. Така, каза Камилата. Приемам вашето извинение. Сега да уточним още нещо. Какво правят 2 малки охлювчета в тази пустиня? Ние пътуваме към град Витлеем, бързо каза Ели. Там ще намерим Спасителят на света и звездата, която ще изгрее, когато той се роди, допълни София. Така, каза Камилата Чуан. Колко интересно! Да, така е, каза охлювчето Ели, но и вашето име е много интересно. Да, отвърна Камилата. Така е. Моето име означава кораб, защото се нося като кораб през пустинята. Ето, дори е написано на моето седло и можете да го прочетете. Засмя се охлювчето Ели. Опасявам се, че няма да можем да го прочетем. Така, каза Камилата Чуан. Пригответе се за своя пръв урок по китайски. Иероглифът за кораб се състои от 3 отделни иероглифа. Първият е за лодка, вторият, който прилича на покривче, е за числото 8, а третият означава хора. За да го запомните по-лесно, 8 човека се возят в една лодка. Благодарим ви за интересният урок, побърза да каже Ели. А София каза: наистина, в замяна мога да ви разкажа една история за 8 човека, които се возят в една лодка. Така, каза Камилата Чуан. Колко интересно! С удоволствие ще я чуя. И София започна. На първите хора, Адам и Ева, им се родиха много деца. Те създадоха свои семейства и на тях също им се родиха деца. Така броят на хората по земята нарастваше. Но, за съжаление, злото царуваше в сърцата на хората и това много огорчи Бог. И той реши да унищожи земята с потоп. Но имаше един човек на име Ной.
той не постъпваше както всички останали хора. И Бог забеляза това. Един ден му каза: Ной, направи си една голяма лодка на 3 етажа. Измъжи я отвътре и отвън с смола. Сложи вътре много храна и вземи при себе си по едно мъжко и по едно женско животно от всеки вид по земята. И Ной направи така. Помагаха му съпругата му, 3 му сина и техните 3 съпруги. Когато всичко беше готово, Бог каза: време е, скоро ще завали дъжда, затова влезте всички в лодката. И те го направиха. Накрая самият Бог затвори вратата на лодката и заваля. Валя цял ден и цяла нощ. Втори ден и втора нощ. За цели 40 дни дъждът не преставаше. Вода заля цялата повърхност на земята. Всички живи същества загинаха, но Ной, съпругата му, 3 му сина и всички животни, които бяха с тях, бяха спасени. След като дъждът престана, малко по малко водата спадаше, докато накрая лодката заседна на един планински връх. А когато повърхността съвсем изсъхна, Ной отвори капака и всички излязоха. По този начин бяха спасени 8 човека в една лодка. Това бяха Ной и неговото семейство, както и по едно мъжко и едно женско животно от всички видове по земята. А Бог направи още нещо. Създаде дъгата и я постави в облака, за да може потомците на Ной да помнят, че никога повече Бог няма да унищожи земята с потоп. Благодарим ти за историята, София, каза Ели. Да, добави Камилата Чоан. Много благодарим. Но аз имам един въпрос, продължи Ели. Дали древните китайци, когато са създавали иероглифите, са знаели тази история? Но никой не отговори, защото София и Камилата Чоан вече сладко спяха.